Почти заради фокус Бургас заместни директор на Бургаската болница доктор Бойко Мирашчински. По думите му, детето е получило около 35% пламъково изгаряне, което е много дълбоко. Преместването се извършва по заповед на министъра на здравеопазването доктор Божидар Нанев след проведени консултации с медицински специалисти от двете болници. Очаква се самолетът да полети от Бургас след около половин час. 70 души са пострадали от заледяванията в София, са преминали през спешните кабинети по травматология в Пирогов, съобщиха от лечебното заведение в полицията на 16 часа днес. По информация на началника на екипа на кабинета, доктор Огнян Марков, на стационарно лечение са оставени 8 души. Новините от прелетите в ползата на германския продюсер много отряд по военна страната в летно установен за региони с снеговалеж на Винница Транспрес. От тази сутрин заради тежките метеорологични условия са прекратени всички полети от летището в Дюселдорф. В същото време студът е причинил смъртта на един бездомен човек в Манхайм, Западна Германия. Човекът е починал след като е прекарал нощта навън. Снеговалежите предизвикаха закъснения в разписанието на влаковете в Украина, съобщи агенция Уния. Общо 22 влака, 16 от които по Донецката железопътна линия са задържани. В работата за отстраняването на последствията от снежната стихия участват 1911 машини и над 2 милиона души. Снегът затрудни движението на автомобилния транспорт в Одеска, Николаевска и Херсонска. То бе ограничено. На много места почистването е само в едното платно, въведени са ограничения на товарните автомобили. Ринат сняг да еба, майка им да еба. Скарай ги с лопатите и айде. Намятат сняг. Четете новините на агенция Фокус в електронното издание на адрес www.focus-news.net. Добре се държи на пътя. Радио Фокус. Сега за какво си играеш, не мога да разбера сам. В Италия започнаха въпреки тежките атмосферни условия в цялата страна